Днес ще ви разкажа историята на един мирен австрийски художник, преди да реши да стане диктатор и да помете света. Седнете някъде удобно, защото идват 50 факта за не кой да е, ами самия Адолф Хитлер. Гледайте до края. Преди да започнем, само набързо ми напишете един коментар за коя друга личност искате 50 факт. А сега, любимият ми немски с хитлерова интонация. Und jetzt bist du bereit deinem Kopf zu... Много класаци определят Адолф Хитлер като най-значимата негативна фигура в човешката история, редом с Сталин. Но как е започнало всичко и колко точно зъл е лидерът на нацистите? Малкият Адолф, как само звучи, се ражда на 20 април 1889 година в Австрия и за малко да се е казвал Адолф Шикелгрюбер, но баща му приема фамилията на своя доведен баща Хитлер. Ето това до мен е майка му Клара, а баща му Алоис изглежда ето така. Смята се, че Адолф има цели 7 братя и сестри, някои почиват като бебета, други са доведени. А пък сега виждате героят на днешните факти, когато е бил на 11 години. И трябва да ви кажа, че в училище не се е справил особено добре. Знаехте ли, че Адолф Хитлер има само средно образование? След като завършва гимназия в Северна Австрия, той иска да следва изкуство в Виена. Кандидатства на 2 пъти, но и двата пъти не го приемат в академията. Той все пак остава в столицата, където води самотен живот, отдаден на рисуване. Издържа се от сирашката си пенсия, защото баща му почива, и от помощи пратени от майка му. Когато обаче и тя умира, Хитлер го закъсва и започва да рисува картички, които да продава на туристи и така да си изкарва хляба. Това, до мен, скъпи приятели, са картини, наистина нарисувани от Хитлер. Да, той е бил нещо като художник, който обожавал да рисува пейзажи. Днес най-скъпата му картина е тази и се продава за 450 000 долара. Но купувачи няма. Във Виена Хитлер развива своите антисемитски възгледи, като твърди в книгата си, че главната причина за това е ужасната еврейска религия. Между другото, баща му и майка му са католици, а той самия се смята за атеист. Ето какво още пише в книгата си. Евреите се бяха европеизирали и приличаха на останалите човешки същества. Смятайте колко ги е ненавиждал. През 1913 година Хитлер се мести в Мюнхен и иска да се запише в армията, но му отказват заради физическото му състояние. Ах, иронията в това! Бил прекалено клющав, но когато избухва Първата световна война, от няма на къде го взимат на служба. Оказва се обаче, че на бойното поле показва същински хъс и веднага е награден с железен кръст първи клас. Когато свършва войната, Хитлер дори изпада в депресия, защото не може да се приспособи към социалния и цивилен живот. Той се присъединява към малката тогава работническа партия и скоро е назначен като шеф на пропагандата. Същата година партията се преименува на Национал-социалистише Дойче Арбайтер Партай, но всички я наричали нации. Да, оттам идва и съкръщението нацист. Лека по лека ораторските му умения започнали да пълнят цели зали, а скоро след това митингите, които организирал, били многохилядни. Всички поддръжници, пък и пропагандата му, били обединени от чувството за реваншизъм и отмъщение, тъй като Германия била смачкана след Първата световна война. Бързото набиране на сила на нацистската партия кулминирало през 1923 година, когато се опитали да направят преврат и да завземат властта в Мюнхен. Това е така известният Бирен Пуч, който обаче е неуспешен, има няколко застреляни и дори Хитлер е ранен след него. Тогава бъдещият фюрер е съден за държавна измяна и получава 5-годишна присъда в затвора, от която обаче излежава едва 9 месеца. В килията имал време за размисъл и разбрал, че властта няма как да бъде взета на сила. Трябва си легални способи. Успоредно с размишленията си, той пише и автобиографичната си книга «Mein Kampf» или «Моята борба». Именно между редовете му се зараждат и по-крайните идеи за неравенство между човешките раси. Според Хитлер, арийската раса е най-виша,
и просто няма нужда от другите. Той възхвалявал германския народ и смятал, че имат нужда от лидер или фюрер, който да ги управлява. Омразата му към евреите също нараства в този период, тъй като първо ги смята за отговорни за кризата в Австро-Унгария и второ за загубата на Германия по време на Първата световна война. Само да вметна, че ето това тук е моят линк за Озон. Преди всяка покупка оттам, просто изпишете в браузъра си ozon.bg/clash или го цъкнете от описанието. Така наистина помагате много, за което ви благодаря. Иначе промокод Зарде си е The Clashers. В следващите години Хитлер се занимава супер активно с партията, като пропагандата му била насочена главно към по-бедните съсловия на Германия. Заради депресията след войната, те били много и лесно манипулируеми. Въпреки усилията му обаче, на следващите избори партията му печели едва 12 места от 491 в парламента, или както те му казват, Райхстага. Пълен провал! Хитлер обаче не се отказва и се запознава с медиен магнат, като използва вестниците му за пропагандата си. 2 години по-късно това очевидно дава резултат, защото Адолф Хитлер става втора политическа сила след изборите. А след само още 2 години, през 1932, печели окончателно парламентарните избори и тоталната му доминация започва. След избирането му за канцлер на Германия, Хитлер поставя началото на Третият Райх, или Третата държава, изцяло подвластна на нацистските убеждения. Ако се чудите, Първият Райх е Свещената Римска империя, а Вторият е Германската империя до Първата световна война. Така, първа точка от дневния ред на Хитлер – да смаже всякаква друга политическа съпротива и така да изгради своя път към диктатура и тоталитарна власт. За целта негови хора подпалват сградата на парламента, нали Райхстага, като след това обвиняват за деянието 24-годишен умствено изостанал холандец, който обаче бил член на втората най-голяма противникова партия – тази на комунистите. Така Хитлер си осигурил причина да арестува хиляди, разчистил си пътя от враговете и най-вече спечелил още повече симпатиите на народа. Успоредно с това следват серия от репресии, разстрели и екзекуции на противниците на режима. Така през 1934 година Хитлер обединил в себе си канцлер и президент, като официално става фюрер на цяла Германия. Не знам дали знаете, но Георги Димитров, колосът на българския комунизъм, също е заловен от германците и е обвинен в сътрудничество за палежа. Светът наблюдава процесът срещу него и Димитров се защитава. Така се превръща в нещо като герой на комунистическия строй, но бързо е изселен към Москва. Втора точка от дневния ред на Хитлер – да отмъсти за Първата световна война и да направи Германия най-силната държава в Европа, пък и защо не в света. Той започва къде тайно, къде не, да въоръжава мощно страната си и да я готви за нов мащабен конфликт. Когато вече се почувствал щогода силен, започнал да създава съюзи с други държави, като Италия и Япония. След това започнал да изисква все повече от света наоколо и направо си анексирал цели територии от суверенни държави, което ядосало Великобритания и Франция. Хитлер обаче им отговорил кратко и тук цитирам. Аз съм на 50 и предпочитам война сега, не когато съм на 53 или на 60. Разбирайте го еднозначно. Всички знаем какво следва. На 1 септември 1939 Хитлер напада Полша по таен предварителен пакт с Русия. След като премазал Полша, фюрерът обявил, че той е, и тук отново ще цитирам, нито във война, нито в мир. Да ви се струва познато? Не е война, ами военна операция. Така, стигнахме до средата. Давайте по един палец нагоре, ако всичкото ви е интересно. И давайте да видим какво се случва след това. Започва Втората световна война. Най-унищожителният конфликт в историята на човечеството до момента и краят на фюрера. След първоначални много успехи и стратегии, нещата се обръщат и губейки войната се мести в бункера си в Берлин, като на 30 април 1945 година се самоубива.
Тялото му е залято с бензин и е запалено по предварителни инструкции. В крайна сметка светът го държи отговорен пряко за убийството на над 30 милиона души, за запалването на най-мащабният глобален конфликт в историята на човечеството и за ужасяващите практики, които са се случвали в концентрационните лагери. Втората световна война е страшно дълга тема, свързана с фюрера, и ако искате може да направим втора част само за нея. Но сега, хайде да преминем към по-любопитните факти, свързани с Хитлер. Например, ден преди кончината си, той се жени за Ева Браун, която също се самоубива с него. С една дума, бил е женен едва 36 часа. С тази жена, между другото, Хитлер е имал дългогодишна връзка, като през времето прекарано с него е имал на цели два опита да отнеме живота си. Смятайте какво чудо е било в къщата на фюрера. Третият ти опит, за съжаление, е успешен. Първата любов на Хитлер обаче е еврейско, подчертавам, момиче с името Стефани Рабач, която не изпитвала същите симпатии към него и му разбила сърцето. Психолози смятат, че и това може да е запалило омразата му към евреите. Хитлер е бил абсолютен фанатик по здравословното хранене. В диетата му нямало месо. Хранил се само с зеленчуци. Сведения сочат, че в следствие на хранителния му режим Хитлер е имал газове, и то ужасяващи и хронични. След смъртта на фюрера, личният му лекар Теодор Морел признава, че е давал на Хитлер различни наркотици, като метамфетамин, морфин и дори кокаин. Към края на дните си фюрерът редовно потрепвал с ръка, като някои смятат, че това е Паркинсон, докато други, че от наркотиците. Смята се, че Хитлер е бил милиардер, със състояние, което днес се равнява на около 5 милиарда долара. Разбира се, както повечето политици, той отклонявал държавни пари за лична изгода, като приемал и много големи дарения. През 1939 година Хитлер е бил номиниран за Нобелова награда за мир. Нали, уж като на шега, но новината толкова много вбесила хората, че се наложило да я отеглят и да се извиняват. За сметка на това пък, през 1938 става мъж на годината на списание Time. Знаехте ли, че Хитлер е бил почти изцяло обзет от окултизма и езотериката? Смята се, че чрез организацията си АННЕРБЕ той е колекционирал различни тайнствени предмети, организирал е походи в търсене на Шамбала, както и експедиции до Южния полюс, където се смята, че дори е основал база. Според някои, едно от върховните му постижения в технологията е така наречената камбана. Устройството се състояло от два цилиндъра, които се въртели на различни посоки и тайнствена химическа смес. Теориите са, че се е използвало за замайване на противника или като антигравитационно съоръжение. През 1942 и 1943 в лагерите на смъртта са се правили експерименти по създаването на свръхвойници или пък зомби войници. Отделно там се е работело по пречистване на расата, като са се събирали само здрави арийски екземпляри. Интересното е, че Хитлер никога не е посещавал някой от лагерите на смъртта. Въпреки, че са одобрен от него проект, той никога не е стъпвал в Аушвиц, например. Знаехте ли, че има организирани мисии по откриването на Светият Грал в Барселона, които лично неговата дясна ръка Химлер е ръководил? Отделно се смята, че Хитлер е притежавал парченце от копието на съдбата, онова с което Исус Христос е бил прободен. Една от най-ужасяващите тайни на Хитлер се казва Акция 1005. Тя имала за цел да прикрие до съвършенство всички масови гробове, които нацистите оставили след себе си. Именно заради успеха й, в момента няма правилни изчисления за това колко точно души е погубил Хитлер и режима му. Хора, абонирайте се за канала ми, ако искате постоянно да научавате подобни интересни факти, или пък си вземете някои от книгите ми. Това тук е серията Топ мистериите, в нея има някои много интересни загадки, а ето в тази книга ще откриете 50 наистина невероятни места в България. Налични са по книжарниците, но може да си ги поръчате и онлайн. Линкчета оставям долу в описанието. Благодаря ви! Свастиката. Познатият пречупен кръст, който всъщност се използва от хората като символ на плодородието още от преди 10 000 години,
става много любим на Хитлер, защото разбира, че и арийците са го използвали постоянно. Затова той го приема като символ на по-чистата и висша раса и го слага навсякъде. Още от малък, между другото, му е бил нещо като личен печат, защото го е драскал по дограмите на прозорците. Макар постоянно да ни се натрапва, че Хитлер е някакъв супер жесток и безскрупулен диктатор, той всъщност е акцентирал върху уважението към жените и семейните ценности. Също въвежда закони за опазването на околната среда, както и срещу жестокостта върху животни. Отделно, нацистите са първите в света, които правят антицигарена кампания, защото лекарите им разбират вредите от тютюнопушенето. Наистина ли Хитлер е само лош? Все пак трябва да има и някоя добра страна, тъй като толкова много хора са му повярвали. Той всъщност вдига икономиката на една напълно разорена държава, откъсва я от зависимостта на световната банкова система, безработицата пада почти до нула и подготвя за мощната индустрия, която следва. Знаехте ли, че Хитлер е оцелял срещу поне 20 опита за покушение на живота му? Поне 10 пъти са стреляли по него, но не точно. Един от известните случаи е бомбата на полковник фон Штауфенберг. Има филм с Том Круз по темата, мисля, че се казваше Валкирия, и не е лош. Известният мустак на Адолф си е негово лично модно предпочитание и дори е ходил така още от младежките си години. През Първата световна война е бил с цял мустак, като го накарали да го подстрижа заради противогазовите маски, но той отказал. Ето така до мен фюрерът би изглеждал без своя емблематичен мустак. Враговете на Хитлер имали план да посипват храната му с естроген, женският хормон, и така да предизвикат по-феминистката му страна и да го успокоят малко. Това очевидно не се случило. Между другото, той е назначил 13 жени, които да опитват храната му за отрова преди той да я консумира. Затова планирали да слагат естроген, защото били само жени. Въпреки че един от инициаторите зад създаването на Volkswagen и е обожавал Мерцедес, Хитлер никога не е могъл да шофира. Нямал е книжка и е разчитал изцяло на шофьори. Специфичният им поздрав с вдигната ръка на 45 градуса всъщност е взаимстван от древноримския салют. Хитлеровият поздрав, както всъщност се нарича, е прият като по-естетичен и хигиеничен от ръкостискането. Хитлер тренирал ораторството и речите си, като карал фотограф да го снима, за да вижда как изглежда отстрани. До мен виждате една от тези снимки. Той заставал под различни пози, като си избирал една от тях преди събитие. Завършваме с факта, че Хитлер е колекционирал еврейски артефакти, но с много тъмна цел. След войната планирал да направи музей на, и тук цитирам, една изчезнала раса. Общо взето, скъпи приятели, тъмна фигура. Ако видеото ви е харесало, дайте палец нагоре, абонирайте се от кръгчето с моята снимка ето тук, пък ако ви се гледат други факти, натиснете някъде ето тук. Благодаря ви, че бяхте с мен. Чао! И до нови срещи!